И здравейте хора, това съм аз, Сивката Хекс. Аз пък Сивката БГ HD и днес ще играем Happy Wheels. Така. Първо ще започнем с Impossible. What the fuck? What the fuck? Не? Да, Ивка. Да. Обияс. Така ще играем по рейтинг. От днеска. Хайде бе. Ето. Леле. Оцелях. Мърдай топка. Да, затисна под топката. Ето, това е един фейл. Ти сериозно ли? Това ми разкърти всичко. Хоба. Не. Ти сериозно. Ще играем Rope Soccer. Сигурно е Rope Soccer с футбол. Ще чакаме да зареди. Олеле! Не успях. Охо. Не. Не успях. Леле, това е много готино. Отново. Вие стига. Ти сериозно? Гол! Аз съм топката и съм във вратата. Гол! Няма миса ми гол! Диди! Добре, това повече няма да го изкара. Аква спайк фал.
Хоп. Еми нищо. Има малко. Не съм много добър на спайк валовете. Супер бавно. Ето. Не, беше прекалено бавно. Той! Дам ти се не види. Не. Индиана Джонс. По-скоро Индиана пребит. Епик глас лево. Това ще край. Бум. Татко! Какво тапако? Татко, защо ще чупиме стъклата? Защото така е направено нивото, глупчо. Татко, защо не ме обичаш, бе? Аз те обичам, но по най-лошия начин. Това означава, че не те обичам. Не, тате, защо не ме обичаш? Така, защото ти си един голем тапак. Искам да се махнеш. Татко, защо ми направи така? Вече ръката ми я няма. Искам целия да те няма. Така си не. На ти. Татко. Да, тапако. Защо не ме обичаш? Защото си тъп. Татко, какво правиш? Като прочупа тези стъкла. Защо? Защото аз не съм тъп. Да, но аз съм, що се фърлих като най-големия дебил. Леле. Добре от начало. Сине, пак ще останеш тука. Но тати! Казах ти. Тате, не успя. Ще ти хвана краката. Не ми ги фаща. Не ми ги фаща има. Добре, вместо крака ръката. Пак си тъп. Не съм. Ебам те, тате, ебам те. Много си тъп, Саше. На ти си не. Тате, защо не ме обичаш? Защото си тъп. Защото си тъпо лайно. Не съм тъпо лайно, ти си тъпо лайно. Аз ли бе, йод? Да ти страшим ли мозъкове? Не искам, защото си тъп. Не искам никой тапак да ми троши мозъка. Те са си го изпроси. Не. Да. Татко, какво правиш? Опитвам се да щупа едно смотано стъкло. Защо? Защото аз си лежа и си почивам, докато ти се мъчиш като говедо. Я си гледай работата. Сине, виж къде далеч отидох, а ти си седиш там. Да, ама аз си седя само. Ой. Не! Тате, какво, синко? Знам, че падна, не се прави на тъп. Не се правя, защото аз не съм, ти си тъп. Хей, тапанар! Си ти. Си го каза тате, докато се гледаше в огледалото. И огледалото е било двустранно. Много лоши новини.
Много лоши новини. Бивай пардез. Don't move. Umba. Tundu. Пого файт едно. Ще те разбия, дедо Коледа. Това е защото не ми даде PSP миналата година. Хайя! Ха! Ще ти разбия главата. Ако не бях умрял. Так ли бе? Ха-ха-ха. Наки тъп. Наки дядо Коледа. И да. Като най-големият дебил. Бум! Ха-ха, в газа. В газа. В газа яко. Не успех да ти разбием главата. Не, махни се, идиот, махни се. Махни се, бе. Много си тежък, Много си тежък, бе, Коледа. Махни се от мене. Бум. Ха-ха-ха. Умри. Умряли, бе. Умряли, бе. О, да. Видели са. Нека си седиш без една ръка. И добре, хора, това ще бъде от мен. Аз бях Хексексивката HexBG. Абонирайте се, дайте лайкче на този клип. Ще се видим следващия път и от мене до скоро. Мир!